И здравейте хора, извън смени, аз съм Демонкрафт и това е играта Surgeon Simulator. Hello! Така, нека да започнем. Тая операция не съм минала още. Надявам се сега да успеем. И така. О, фак. Така. Махнем престилката. Айде, Боб, махни си поличката. Махни тази пола от себе си. А, така. Замъжи се на лицето. Така. Чувам някакъв странен звук. Както иде. Вземаме. Това. Ей, взехме го като професионалист, да? Тук са тъщаците. После ще ви го покажа. Така. Сега да клъцнем стомаха. Оп, готово. Да клъцнем от тази страна. Хайде, Боб, не се предавай. Ти можеш, Боб. Боб, ще ти го клъцна. Просто, ето, нито една капка кръв не ти падна от тебе. Да, от тебе не ти падна капка кръв. Така, сега откъде? Трябва да те срежим теб. Просто трябва да срежа, сега ще падне много капки кръв. Но както иде. Готово. С едното такова сме готови да го пуснем в канчето. Както иде. Така. Вземем томбака. Аре, томбак. Махни се. Окей, вземи първо червата. Разкарай се. Така. О, сега режем и тия работи. Къде си? Боб. Всъщност, ето те, Боб. Трябва да ти го... Как да се го хвана това сега? Окей, както и да съм го хванал. Явно не действа. Затова го махам. И вземаме скалпел. Скалпел. Сестра, скалпел. Така. Скалпел. Да ти го навремя в стомаха. Бот. Бот. Бот, направи ми ти бот, бе. Бот. Така. Хъпни си. Знаеш колко е вкусно. Боб, не. Съвземи се, Боб. Боб, съвземи се. Съвземи се. Добре, набря си. Къде си набря скалпелът ти сгъза ли? Сега ще трябва да варя нов, си ти има има навръсна. Той, варим едното томбаче. Хайде, махай се. И да ти го варим и другото. Това са ти... Карначетата. Ето си, яш. Така, сега, кое трябва да махне? Кое трябва да махнем? О, искам любимата ми машина. Махай! Как я грабнахме само. Забелязахте ли как я грабнахме? Така, режим тук. Режим. Окей. Режим е тук. Както и ето тук. Така. Хвърлям го това. Защото не ни трябва, естествено. Ако ни потреба, ще излизаме на улицата да просим от простите за още дрога. За да можем да я продадем и съответно да си купим бормашина. Нямам представа защо ще си купувам бормашина. Как, като вече не ми трябва, сега да махнем това ламиенце и да го запратим там. Сега кое да махнем? Ето това. Можем ли направо да го хванем? Не, трябва да го отрежем. О, ето ножица. Ето тук ножица имах също. О, не. Да. Той са пълни ножица, бе. На мене на ножица ми прилича. Така, вземаме малко... Айде малко игла тук. Игла. Часовника ми. Колко часа са?
9.48. На кого му пука? Вземаме един ножка. Един ножка вземаме. Един ножка и клъцаме ето тук. Клъцнахме го. Това сега ще го набра в ухото, защото много са прашен газар. Яш. Вземаме теб и бум. Окей. Намираме се в трета поликлиника и фак. И трябва да обезвредим бомбата. Ние сме такъв. Ние сме човек скалпел. Трябва да обезвреждаме бомби. Също скъв, какво казах човек скалпел, не имах предвид. Такъв е. Той, който обезврежда бомбите, само точно му забрах нещо. Аре! Да, отрежи се! Отрежи се, бе! Казвате, отрежете се. Да бъркам тук, докато не се отрежи. Добре, ти се отряза. Вум! Ла! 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 О! Аре, извилицата! Бодни си малко дропче! Супер! Боб! Яш! Яш, Боб! Така. Сега да вземем малко. Да вземем тези две уши. На свинята, Боб! Хайде! Боб, ще ми дадеш ли това назаем? Аз ще ги върна. Само че в друг вид. Няма са толкова болни. Хайде, Боб! Позволи ми да ти ги взема. Боб, хайде! Позволи ми да ти ги взема, иначе този пръст ще ти го завра там, където слънце не огрява. Окей, спиш, няма как да ми отговориш. Така, как да бръкнем сега тук? Ще ти открадна най-подло. Яш, Боб! Яш! Хъпни си собствените неща. И да отидат в стомаха ти, който го нямаш. Хайде! Трябва това да го грабнем. Хайде, вземи се! Трябва да го набараме някак. Трябва да го набараме. Да го на... Окей, това е бюрото ми. Което... се чува по този начин. Така, хайде, Боб. Боб, ти можеш. Можеш, Боб. Хайде, как така се навряп там пак? Хайде, хайде, Боб. Моля ти се. Хайде, Боб. Ето само инута шашен ти остана да ти извадя, Боб. Какво толкова? Искаш да умреш ли, а? Искаш да умреш ли, Боб? Ето, Боб, точно така. Не се притеснявай. Само ще го взема. Ето, колкото сте сладки двамата. Така, вземи другите двата шака от кутията и да ги извадим най-деликатно. След което да ги поставим също най-деликатно. Тук. Не в там долу, бе, както иде. Значи, теб също. Те вземем. И да те поставим също тук. И сега само трябва да ви наместим. Хайде, отивай нагоре. Тиди нагоре. Тиди нагоре. Тиди нагоре, е тука. Горе. Горе, бе. Не долу. Горе, не долу. Горе, не долу. А, не надолу, не още. Ти са не били. Не на обратно, бе. Горе, ама не на обратно. Сега как ще това награ... А! Супер! И сега ето и трябва да наместим. Сега да наместим това. Хайде, хайде. Супер! Тази операция е приключена. Спот на чело. Я, минахме. Така. До ново клипът да ви е харесал. Абонирайте се. Аз бях Демонкрафт и бай-бай!